Преди рекламите с професор Васил Проданов, който е наш гост, говорихме по проблеми, които наистина са малко в страни от голямата тема коронавируса, но ние не трябва да ги забравяме, защото в интерес на истината глобалните проблеми ще ни вълнуват все повече и повече. Ето, например, конфликта Китай и Съединените американски щати. Говорихме за Балканите, какво ни очаква при тази криза. И все пак ние сме от голямото европейско семейство. Има ли надежди да стане нещо по-добро? Защото за 30 години, откакто сме в Европейския съюз, аз чета само как ние сме на опашката. Поеди какви си проблеми, да ни ги изборяваме. Ами, за съжаление, има тревожни тенденции. Тревожни тенденции, които, ако ги свържем с предходни аналози, така навяват страх. Една от тези тенденции, първата от тези тенденции, бих нарекал периферизация, така наречената периферизация. Разделението на Европейския съюз на център и периферия, не страни от еврозоната, както обикновено са свикнали да казваме останалите, а на център и периферия. Има такива, които са в еврозоната, но са периферия. Южна Европа, даже има специално название за тези четири страни в Южна Европа, Испания, Италия, ПИКС, така го ги наричат. Да. Португалия, Гърция, от една страна, и от друга страна бившите социалистически страни от Централна и Източна Европа. Има една тенденция на периферизация. Да. Една тенденция на периферизация, за периферизация се говори от там 60-те години насам, когато се появяват така наречени теории на зависимостта, според които света се разделя на център и периферия. Центъра извлича ресурси от периферията. Да. При това ги извлича с икономически средства. И това, което наблюдаваме по отношение на Централна Източна Европа, от една страна на Южна Европа, ни сочи подобна тенденция. От Централна Източна Европа, от тях беше извлечен за много трилиони долари човешки капитал. Хора, които са се израснали, готвени, случили са пред най-умното, най-интелигентното, десетки хиляди учени, за които са били нужни трилиони да се подготвят там. Ние виждаме, че в момента, вчера, Австрия изпраща самолети за износ от България и Румъния на медицински кадри. Значи, ние имаме недостиг в момента на медицински кадри, но понеже там плащат повече. Те в момента плащат самолети от Австрия. Наши медицински кадри заминават там, нас кучетата ни яли тук. Значи, извличани по този начин. Това защо го позволява държавата в този критичен момент? Ами, все едно, че не съществува, правят се на 2,5. Или създаване на такъв тип отношения, при които при нас остава нискодобивната част от тези производствени вериги, производства с по-ниска добавена стойност. И независимо от така наречени кохезионни фондове, вие знаете, че най-много се казва, че най-лесно и най-така умело се лъжило с статистика, и аз затова тук съм се отворил от това тефтерче, ще ви цитирам едни данни, добре, които няма да ги чуете в нашите медии. Откъде няма са да те? Ги чуете, извадя ги от Евростат. От Евростат данни. Значи, затова каква е била дистанцията между нас и Германия? Германия е ядрото на Европейския съюз, най-мощната икономика. И къде сме мили ние 2007 година и 2019 година по брутен вътрешен продукт на човек от населението? Да. Тъй като в това отношение, когато се правят сметки, както във връзка с така наречения среден доход, че България как се повишава средния доход, ама се повишава средния доход, като разделиш дохода на най-богатите и най-бедните, нали, получава Мандельгром. Да. И сега ще ви дам тези данни, които днес ги снех от Евростат. 2007 година, когато България влиза в Европейския съюз, брутният вътрешен продукт на човек от населението, номиналният брутен вътрешен продукт, на Германия е 41 800
и 14 долара на човек. България е 5932. Разликата е 36282. 2019 година. Германия. Брутният вътрешен продукт на човек от населението е 53276. България 9811. Разликата е 43465. Значи, когато влизаме е 36 000 и нещо, да, а сега се е 43 000 и нещо. Тоест дистанцията между нас в момента е с над около 7200 долара по-голяма. Даваме го. Това не предполага ли един доста несполучлив социален експеримент, който върви? Разбира се. Значи, това е периферизацията, нарастването на дистанцията. Исторически опит сочи, че там, където имаме нарастване на дистанцията, държавите се разпадат. Ще ви дам следния пример. Бивша Югославия. Да. Разликата, когато се разпада Югославия, разликата в брутния вътрешен продукт на човек от населението в Словения и Македония, Словения е най-богатата част от Югославия, Македония е най-бедната. Разликата като републики, имам предвид, най-бедната република. Да. Разликата е 4:1. Първа се отделя Словения. Богатите не искат да преразпределят, дават на богати, на по-бедните. Или да вземем бившия Съветски съюз. Какво стана в бившия Съветски съюз? Когато възникнаха там проблеми икономически при перестройката, първото, с което започна Горбачов е, вече няма да ви даваме на вас защо поради интернационализа на българите, да, на останалите, минаваме в търговията на международни цени. Спомняме си, че с това започнаха нашите проблеми. Втория етап обаче дойде вътре в самия Съветски съюз. Значи, удариха по главата самия Горбачов. Балтийските страни, латвийци, там естонци, казаха, където брутният вътрешен продукт от населението беше с няколко пъти по-висок, отколкото в азиатската част на азиатските републики, казаха, отдена къде от наша се преразпределя нататъка и първи поискаха да се отделят. Mm-hmm. След това шантавия Борис Елцин каза, ние пък отдена къде ще даваме, ние произвеждаме повече брутен вътрешен продукт, защо ще даваме на азиатските републики? Ние пък ще се откажем от тях. И това доведе, спомнете си, до разпада на Съветския съюз. Да. Значи, в такива случаи най-често, не винаги, разбира се, има и различни примери, най-често богатите казват отде на къде ще даваме на другите. Не случайно да речем много богатата Холандия, тя не ни иска нас в еврозоната. Вече Нидерландия. Видяхте как смениха името? Да, и затова мога да кажа защо, но това е друга тема сега. Не ни искат нас в еврозоната, в Шенген, нали разбирате? Не случайно. Тие богатите не ни искат. Ние се надяваме всяка година и си казваме да, така и така, да. Богатите не ни искат. Сега, има отделни случаи, там където имаме силна, альтернативна такава идентичност, както беше в Косово. Косово беше най-бедната част от бивша Югославия, но там вече ислямския фактор изигра роля в един контекст, в който той беше във Възход. Но също си има в Европа. Но също това разделение пък в Европа, то това е проблема на Европа, че го наблюдаваме вътре в държавите. Значи, както вътре в държавите се цепят на център и периферия. По-богати части и по-бедни части. И това ни обяснява в Испания, защо Каталуния иска да се цепи. Тя е най-богатата. Тя казва, отде на къде от нас ще се взема и ще се преразпределя на ония бедняците. Нали? Разбирате ли? Това ни обяснява. Не кой друг е. Ако съм аз или някой тук ляв български икономист го каже, разбирам, но Симеон Дянков няколко дни след Брекзит излезе с една статия и каза, основната причина е социалното неравенство между севера и юга в Великобритания. Да. Имаш едната част е много по-богата, за разлика от другата, където са лузари, които си спомнят за някогашните времена, когато са били много по-добре преди да влеят в Европейския съюз. И затова те искаха Брекзит. Но това го наблюдаваме навсякъде, във всички страни в Европа. Това е проблемната ситуация. Това го наблюдаваме в Германия. Най-мощната страна, ако се проведе днеска референдум в
бившата ГДР, не се знае дали няма да гласуват, да се отделят отново. Да, ама хората живеят вече в един много напрегнат, ако мога така да се изразя, социален режим. Точно така. Да. Но значи мисълта ми е, че това така наречено честно подоходно неравенство или социално-класово неравенство, за което много се говори, как единия процент най-богати и така нататък, то има териториални измерения. Тези териториални измерения вече придобиват съответно, когато имаме териториално обособени, пък и етнически, религиозни и така нататък общности, придобиват и такива измерения. Не ви ли прави впечатление, че в много държави започва едно постепенно завръщане на държавата и на експертите в държавата? Сега това е, да, една от нещата, за които се говори през последните дни, завръщане на държавата и експертите. И това е нормално. Завръщане на държавата, ами вижте, самата държава се появява и става значима. Значи, да. Не значимост рязко нарасва в периоди на криза. Да. Тя се появява в учебниците по защото история. Защото сега има една дилема. Какво да спасяваме най-напред? Живота на хората или икономиката? Ето вече да, тук да. Нещата... Това е вече другото измерение. Но важното да. Е, че държавата придобива значимост след периоди на войни и криза. След периоди на войни и криза. Аз понеже ви започнахте с философията. Да. Ами философията на модерна, така наречената модерна държава, която се създава от такива знаменити философи, като Хобс, Томас да. Хобс и Джон Лок, създава се по времето на английската, така наречена английска буржуазна революция между 1642 и 1688 година, създава идеята за силната държава. С абсолютна държава, която налага правила на определена територия. След една жестока война, която се води повече от 4 десетилетия. Или в Европейския съюз, ако четете учебниците на юристите или учебниците на политолозите, история на политическите идеи, там ще видите, че идеята за модерната държава възниква след 30 годишната война в Европа, която е религиозна война в Европа, в която се изтрепат 10 милиона души между 1618-1648 година. И кога рязко засилва ролята си държавата? След Първата световна война и тогавашната чума, черна чума, бубонна чума, която 18-19 година взема живота на, по различни оценки на около 50 милиона души. След войната, постепенно, особено пък и като идва голямата икономическа криза, тя дава този тласък, фактически държавата и разбира се и в контекста на войната, променя своята роля. Сега имаме подобна тенденция. Това е факт. Тогава, когато бизнеса не може да реши проблемите, бизнеса се срутва, пазара се срутва, това, което е изобретил капитализма от началото на своето развитие, това е модерната държава. Тя да увеличава своята мощ и да решава проблемите. Сега, тук сте прав. В една ситуация, в която всичко се срива, всички искат помощ от държавата. И едрия бизнес, и дребния бизнес, и работниците, и бездомниците, да. Всички искат и различни политически сили дават гласи на едните и другите. Това е така. Това е. И атакуват държавата, независимо каква е тя. И стигаме до парадокса, че некъде да е в партията, която започна така наречената неолиберална революция, партията на Тачър, консервативната партия в Великобритания, сега имаме, така се каже, обратни тенденции, дори така временна национализация и така нататък. Преди изборите лейбаристите говориха за национализация отново на железниците, които бяха приватизирани от Тачър. Сега ги поставя под контрол Борис Джонсън. И така е навсякъде. Те са атакувани правителствата. В началото знаете, че в Съединените щати Тръмп така гледаше малко лекомислено на това, което стана и първоначално така предложи малко над 800 милиарда като фискална помощ за икономиката.
веднага 200 най-известни американски икономисти написаха открито писмо до Конгреса. В това открито писмо казаха, че важни са трудовите хора, не корпорациите. Те го написаха, така беше озаглавено. И Конгреса му каза натиск и тия 2,2 трилиона, които приеха, и под натиска на Конгреса, въпреки че и сега върви там една дискусия, как ще бъдат и разпределени тези пари, дали по-бедните, дали по-богатите, кой как ще спечели, колко ще спечелят големите гиганти, че това най-богатия човек в света, Джеф Безос, ще стане още по-богат благодарение на това, че Амазон сега ще продаде за милиарди стоки по онлайн магазините и така нататък. Аз, понеже вие сте и философ, нека да кажем нещо и за това. Отминава ли времето на философията? Защото много така от по-младите хора гледат скептично на това. Добър въпрос. Да, гледат на философията като нещо абстрактно, спекулативно. Нещо, което е било актуално в древността, но днес вече постепенно. Да, абстрактно, спекулативно и така нататък. И, все пак не забравяме, че това е старта на човешкото сега мислене. Сега ще ви кажа, да. Значи, по този въпрос се води една голяма дискусия в контекста на това как трябва да се променя образованието, в каква посока трябва да върви образованието. Да. И изводът, до който се стига, е, че в нарастваща степен не е просто новата информация. Новите конкретни знания по една или друга професия имат значение. Тъй като много бързо се сменят професиите, много бързо се сменя информация, много бързо се сменя знания. Едно дете, което сега постъпва в първи клас, своя живот ще смени от 6 до 10 професии. Да. Това, с което се занимава, вероятно, като влезе в живота, в момента не съществува като професия. При това положение, сега водещото е, на преден план се извеждат така наречените меки умения. Да. Меки и твърди умения. Така наречени меки умения. Едно от тях е евристичност. Едно, друго от тях е способност да обработваш голямо количество разнородни данни. Ти си затрупвано в един все по-сложен свят, разнородна информация, недостатъчно истина, недостатъчно обработена и така нататък, за да я разбереш и обясниш. И в нарастващ степен се стига до извода, че философията играе ключова роля в това отношение. И в световните университети през последните години аз наблюдавам, да речем, тенденциите в Великобритания, британските университети. И имаме ренесанс на философията. Значи, нарастващо количество хора, той завършва, да речем, една специалност. Няма значение каква е. Да. Завършва специалност, да речем, медицина, взема магистърска специалност философия. Или завършва нещо друго, взема философия и това му дава допълнителни точки след това в реализацията. Така че бих казал, че философията в никакъв случай не изглежда отиваща в миналото. Напротив, в едно общество, в което всички конкретни данни. Ние живеем в епохата на това, което се нарича Big Data, големите данни, в които в нарастваща степен са обработвани даже от алгоритми и от изкуствен интелект. В такава ситуация е много важно е да можеш да видиш по-големите тенденции. Да можеш да виждаш света като цяло. Да можеш да имаш аналитичен ум. Да размишляваш логически. Да. Това се дава от философията. Ами, аз искам да ви благодаря. Не можахме да развием до край темите, които исках да обсъдим, но ще го направим следващата седмица. Надявам се, че няма да откажете още така една покана да ни гостувате. Дано не ни спре коронавируса. Надявам се, че... Надявам се, но мисля, че нещата трябва вече да говорим за това какво ще правим след коронавируса. Да. А то от сега трябва да се мисли. Така е. Тъй като той може да спре след 2-3 седмици и след месец, трябва да сме готови. Много ви благодаря, професор Проданов. Благодаря ви за днешното гостуване. Сега е време за реклама.